Здравейте от магазин Герака. Представяме и поредният артикул от продуктата ни Gama. Това е стоящ смесцел за мивка в баня. Моделът е интересен като дизайн, тъй като ръкохватката е непривична като конструкция. И имаме съчетание на тялото като овал, а чучурът и сместеля са плоски с прави линии, така че батерията лесно да може да бъде комбиниран с останалите артикули в банята, независимо от тяхната форма. Сместелят е изработен от месинг, той е плътен, изцяло хромиран, а ръкохватката е дълга, плоска, широка, удобна за ползване. По-важното е, че чучурът е висок, с наклон и на чучура и на аератора, така че при пускането на водата струята да попада навътре в корито на мивката с цел максимално удобство при употреба. Сместелната глава е керамична, от висок клас, а в комплекта са добавени крепежните елементи и гъвкавите връзки, т.е. артикула е готов за монтаж и употреба.